Здравейте. Аз искам да ви разкажа тук какво ми се случи преди известно време. Обаждат ми се и ми казват, може ли да се пусне PHP с тредове? И аз казвам, принципно може, но защо се ви? Защото еди кой си прави бинго и има 600 000 билета в това бинго и когато се изтегли число, проверката на билетите отнема около 4 секунди. И това е лошо, защото хората, които играят, съответно трябва да ги изчакат тези 4 секунди и да могат да залагат по-нататък. И аз питам, за колко време трябва? Еми трябва през секунда и половина. Значи бингото има 90 цифри, които се изтеглят една след друга, т.е. топки. И... Сега е много интересно как минава надолу. И аз питам, добре, как сте го направили? Ами, направили сме го с един масив, който от стрингове и всеки билет седи в този масив. И какво се случва? Започват се с един цикъл да се проверява общо взето цифрите дали са излезли. И в един момент, когато има бинго, съответно нещата не приключват, защото си играят няколко игри едновременно, така че въпреки, че е ударено бинго, нещата продължават до около петото бинго. И това нещо, ако го разгледаме, както има 600 000 билета, това е общо взето О от 600 000 по N, като N е 90. И аз попитах, добре, това с тредове как ще го решите? Еми, ще се купи много бърз и силен сървър и ще се раздели на 8 части. И това нещо съответно ще стане паралелно. И аз попитах, вие ли ще го синхронизирате? И те казаха ми, да, ще се опитаме да го синхронизираме. И аз реално им предложих едно друго решение. Значи, вместо да се държат самите билети, има един масив с 600 000 числа, които от началото са 0, и има един масив с 90 числа, т.е. от 1 до 90, и срещу всеки има масив с съответните номера на билети, които съдържат тази цифра. Оказва се, че в бингото самите билети не са случайни и на всеки 6 или 10 билета ли се повтарят всички 90 числа, така че общо взето този масив има еднакъв брой елементи на всеки ред. И това нещо се, след като го пренаписаха, се оказа, че се изпълнява за 0,01 секунда или нещо такова. И това нещо не е ON, защото реално във всеки ред има някакви тикети, но горе-долу отива към ON. Сега, как евентуално се случва това? Изкарва се числото примерно 3 и това значи, че от ред 3 всичките числа се взимат и в този масив, който е само от този, който е в ляво, се увеличава с единица. След това се изкарва числото 2, изкарват се оттам. И когато има, мисля, че бяха 9 числа в бингото или там колкото са, се казва, че се е получило бинго. И това същото е направено и за линиите. И извода какъв е? Извода е, че когато се избере правилния алгоритъм, първо нямате тредове, второ не го пишете на C или C++, после се използва по-малко памет, защото реално ние тикетите ги нямаме записани и всичко работи много по-бързо. Тоест, учете алгоритми.